Давай нарезай. Браво, Гриша. Ничто, давай, давай, ничто, ми квой, бай, а? Давай. Гриша, ако не можеш да я хваниш, я избий топката. Защото те нито и хващане, нито и избиване. Просто я спираш. Давай. Напред играй. Усмачо. Обе, напред играй, бе, защо я връщаш там сега? Ай, на тъча бързо. Браво, ай, на Усмачо. Браво. Давай, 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 Осман, отивай. Давай, отивай пак си ти. Давай, излез. Излез. Излез, Феникс! Така, ще излезе Иван. Браво! Добре! Банка! Дай, дай, бик! Ай, Валерий! Дай, давай, Османчо, отивай, отивай, бе! Браво! Браво, срещай, Боби! Да, не си ти. Тук ще си играеш, Валерий, ще отиде в ляво. Алекс! Добре, отивай, Османчо, отивай, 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 Османчо, отивай! Банка, отивай! Алекс! Срещай! Валери, срещай! Османе, не си ти, вътре стой! Срещай се, Осман! Браво! Его, Ивайло, его! Его, бързо! Бързо с Валери! Така, Иване, ела! Алекс! Влез вътре, офанзивен! Кивих ми ли вляло! Давай, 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 Османчо, тръгвай, тръгвай! Ай, вътре пас! Пас вътре! Османчо, ай, моето дете, спри топката! Теле, срещай! Валери, този човек е на Феникс! Не отиваш си да биеш! Просто прибираш да подсигуриш! Да, да, тръгвай! Тръгвай, шут! Напред играй! Бързо! Ааа, да! Крис, ще търсиш винаги топката, ще стоиш тук напред. Няма виж го къде сега съм върнал и нищо не прави. Разбираш ли? Арда, централна. Арда, ела! Ти виж го къде е център. Ще стоиш на център. Арда, защо се връщаш и стоиш там, виж го съдя? Обърни се. Що стоиш до сега? Виж къде е централната линия в нападение. Що се връщаш излишно толкова много? Още настрани! Давай, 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 поемаш, поемаш и центрираш отпред. Отпред! Браво! Ай, ай, Крис! Браво! Боби, браво! Гриша, браво! Оп, оп, срещаш, срещаш! Пак си ти срещаш! Дай, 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 отивай, отивай! Ай, Крис, ти си! Алекс, излез сам! Алекс, излез!
Давай, Зея! Браво! Ивайло! Запази я играй с вратаря! Што че няма да е ритъми! Крис, на център. Още. А, така. Бобка, ай. Ще играеш по-напред на фланки на нас. Трима сме от дясно в нападение. И прибираш винаги до централни. Прибираш. Отивай, Дитко. Османче, ела. Дай Боби назад. Боби назад. Отивай. Давай, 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 давай. Горе, Феник! Браво, Ивайло! Крещай! Пас! Хан! Ама, Алек! Ивайло! 10 метра са, бе, сега като не може да го оцелим, ми дай да мерим силата на паса! Кой ще е гони тази топка? Или викаш, аз я ритам пък да той да се оправя? Так, подава точно, хубаво всичко, ама като си подаваме на криво, не става. Боби, тъй си добре. Боби, ела по-напред. Боби, ела напред. Не навътре, напред. Ето ти я. Боби, давай, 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 давай. Давай, давай ще се вземеш. Браво, вземаш ти. Боби, там потъча. Браво, Боби. Е, дай ма. Там си. Браво, обратно. Пас. Там няма никой. Там! Обратно! Там си, ето го в дясно! Браво, давай, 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 Боби! Нищо, браво! Добре, Крис! Отивай, Крис! Там, Боби, там стой, там, там, напред стой! Още! Его, ясно! Давай, Боби, зея! Там! Давай, давай, Крис! Добре! Боби, движение! Боби, не се бутай в него. Гледай топката, движението на топката. Да не става. Гледаш на място на Алекс. Там от дясно. Алекс! Ела, ела. Там в дясно. И в ляво. Ужасно тука, както ни гледам. Отляво хава, тройка. Да. Отивай, давай, давай, той е жив. Липа, Бойко! Давай газ! Давай газ, давай газ! Браво, Боби! Браво, Бобка! Подрежай! Оп, оп, Боби, гледай! Отивай, отивай, срещай! Давай, срещай! Айде, подриги! Направи рамка! Боби, тук навътре! Тук, тук на Тибишина, виж, виж, виж! Точка! А, така, браво! Играй смело, играй! Върни му я!
Браво! Дай си, Вайло! Дрибал! Боби напред, Боби напред! Дай, още дрибал, още! Пас! С Боби! Сам си, напред играй! Пас напред! Его! Браво, още! Браво! Отлично, Вайло! Отивай, Крис! Отивай, отивай, Дани! Айде, Боби, браво! Чут! Запази я, Миш, запази я! Браво! Обръщай, върни! До кое бе? Ай, стига бе! Битко, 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 битко! Дай, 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 отивай, отивай! Отивай! А, да не се върши, взема бобка! Вземаш я! Вземаш я! Браво, ти си, пас! Добре! Горе! Браво! И други Боби навътре към другия Боби. Навътре към 8 номер. А, така, там стой, там стой! Добре! Идвай, Дитко, идвай, идвай, Дитко! Идвай, айде вземаш! Браво, тръгвай, Крис! Тръгвай! Тръгни, тръгни, тръгни! Виж това, Крис! Тръгни към тяхната врата директ и с Боби двойно. Обърни си це! Оп, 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 Дитко! Боби, стойте, те са вътре. Боби, бобка навътре, виж къде е другия Боби. Към него, другия Боби, 17 номер. До гърба му. Крис, обърни играта! Братар! Братар Феликс! Ивай Лойска е там! Феликс иска я! Не, Вайло ти не! Браво! Дай, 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 Крис! Давай, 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 Боби! Давай, ще я вземеш! Битко на гърба му! Ай, вземаш му я! Запази я, вземи! Дай, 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 запази я! Ивайло, си Вайло! Братар! Браво! Добре, Дитко, браво! Ивайло, отвори назад! Отвори назад! Още, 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 още! Още! Ай с Боби! Его, Ивайло! Ама то син бе, братче! То си син бе! Дитко! Ми то си син! Айде, подреждай! Отиди, отиди, Боби, Боби! А, така, стойте, стойте! Браво, Валери! Айде, рамка, прави рамка веднага! Браво! Спротар! Добре, си Вайло, не бързай, Гриша! Браво, дрибал! Дрибал! Дрибал, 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 дрибал! Дай по-бързо и той ще остай! Още дрибал! Ари пас. Ама не, не, не искам да лъжиш. Той не сме го тренирали, моля та. Моля та, той не сме го тренирали. Браво, Дани! Осман, че оставя? Аз не знам дали ще се оставя. Аз оставя. Да, ставай. Крис, ела. Кимих, излез от там. И Бобка, ела.
Давай, давай, влизай. Да, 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 вляло, да. Давай, влизай. Давай. Пас, ето го! Още! Още! Арда, твори! Пас! Браво! Добре, Алекс! Браво! Айде, подреги! Добре! Османчо, идвай! Идвай, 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 идвай! Идвай смело!